Защо се уврежда черния дроб? Черният дроб се уврежда и омазнява по много различни фактори и причини, но тук ще спомена някои от основните от тях. На първо място е алкохолът. Алкохолът при някои хора може да се използва цял живот в много големи количества и черният дроб да бъде добре. Това е чудесно, но не на всеки се отразява така. Има хора, които дори малко количество алкохол може да увредят черния им дроб, така че имайте това в предвид. На второ място това е храната, некачествената храна, мазната храна, преработената пържената храна. На трето място това са медикаментите от всякакъв вид. Антибиотици, кортикостероиди, противозачатъчни, всички хормонални препарати и хората, които са имали по-тежки диагнози в живота си, са били по стечение на обстоятелствата принудени да приемат много тежки медикаменти. Имайте предвид, че черният дроб може да се увреди дори от големи количества парацетамол, колкото нелепо да ви изглежда, защото парацетамол го приемаме за нещо съвсем безобидно, но това е факт. Как може да подобрим функцията на черния дроб? Знаете, има различни масла, които може да приемаме. Хубаво е да се прочистваме тялото поне веднъж 2 пъти в годината, но нещо, на което искам аз да обърна внимание, това е белият трън. Знаете, има и масло от бял трън за прочистване на черен дроб, има и добавки с бял трън. Той подпомага детоксикацията на черния дроб и така подобрява неговата дейност. Liver Cleanse е една хранителна добавка с бял трън, която спомага за прочистването на вашия черен дроб и подобрява неговата дейност. Ако имате нужда от информация за тази добавка, как да я използвате, как би подобрила вашата функция на черния дроб, вижте в коментар как да се свържете с мен. Ще се радвам, ако споделите това видео с повече хора, за да достигне информацията и за тях и до тях. Харесайте го и ме последвайте. До скоро!